Рубно не е било част от Държавна сигурност. Държавна сигурност се намира по чапката на Министерство на вътрешните работи. Рубно се намира по чапката на Министерство на народната отбрана. Главните усилия на разузнавателното управление са насочени за организиране и водене на разузнаване срещу агресивния блок НАТО и на първо място срещу Съединените американски щати, Турция, Гърция и въоръжените сили на другите страни от НАТО, разположени в източното Средиземноморие. Разузнавателното управление работи в тясно взаимодействие с разузнавателните органи на Министерството на вътрешните работи на Народна република България и с военните разузнавания на страните от Варшавския договор и на първо място с главното разузнавателно управление на Генералния щаб на въоръжените сили на Съветския съюз. С първите 53 решения на комисията по досиетата са обявени 54 лица, имащи съпричастност с разузнавателното управление на Генералния щаб при Министерството на отбраната или както по-популярно се нарича РУМНО. От тях 18 са щатни служители, а останалите са секретни сътрудници. Според мен причината за това разделяне е доста ясна и тя е свързана с това да не се допусне прекомерна концентрация на власт в Министерство на отбраната или в Министерство на народната отбрана. Все пак комунистическия режим по принцип е изключително милитаризиран и това е част от ежедневието, а Министерство на народната отбрана е едно от основните стълбове на този режим. Комунистическия режим се опитва и измисля, и трябва да се признае, доста добри системи за, ако можем да използваме американски израз, check and balance, т.е. контрол върху отделните структури. Т.е. както има една голяма структура Министерство на народната отбрана, така има и военно контраразузнаване, което контролира тази структура. Военното контраразузнаване е трето управление в състава на Държавна сигурност. Идеята е, че Министерство на вътрешните работи контролира Министерството на народната отбрана по контраразузнавателен път и, разбира се, обект на интереса на ВКР, на трето управление, е, разбира се, и разузнавателното управление на Генералния щаб. Доказателство за това се съдържа и в книгата на дългогодишния началник на РУМНО Васил Зикулов, където той цитира един така доста характерен момент през началото на 70-те години, 71-во година, когато се прави опит РУМНО да стане независимо от трето управление, да не бъде обект на контрол от трето управление, от ВКР. Тази система на контрол е била доста добре измислена. Това, което исках да дам като пример за Васил Зикулов, е момента, в който 71-а година РУМНО се опитва да излезе от контрола на ВКР. Тогава Мирчо Спасов, заместник министър на вътрешните работи, той казва една фраза, че РУМНО се опитва да излезе, да излезе от контрола на военното контраразузнаване, което изглежда еретично от страна на Държавна сигурност и изглежда еретично, разбира се, от страна на партийното ръководство, която е шапката и на двете структури в крайна сметка. На книга така приоритетите на РУМНО и приоритетите на Първо главно е лесно да се разграничат. Но на практика, според мен, това далеч не е толкова лесно, защото един разузнавач, когато работи в чужбина, той неминуемо работи както с политически хора, така и с военни хора. Тоест, по всичко изглежда, има документи, които несъмнено го доказват това, че между двата типа разузнавания има първо ясна конкуренция, на второ място не особено добри чувства и разбира се, институционални сблъсъци, които по един или друг начин избухват периодично и също по един или друг начин намират своето конкретно разрешение в конкретния момент.
конкуренцията между първо главно и военно разузнаване е доста очевидна, силна и в някои документи е достатъчно ясно отразена. Докато в началото на режима, да речем през 50-те години, всички документи сочат за доста ясно разграничение и те са насочени към това да направят ясно разграничение между военното разузнаване и политическото разузнаване. Като много ясно се посочва в редица документи, че те са независими, отделни структури, подчинени са на различни ръководства и съответно изпълняват различни задачи. В началото на 70-те години вече започва надделява тенденцията да поне на ниво така, политически документи, да се стимулира сътрудничеството между тях. Истина е, че още от 50-те години съществува възможност за размяна на агентура между едното управление и другото управление, но тази процедура изглежда доста сложна, в смисъл, че се изисква подкрепата, решението на двамата министри, на министъра на отбраната и на министъра на вътрешните работи, което прави процедурата тромава и доста неефективна. Това е периода края на 60-те, началото на 70-те, когато се издават редица така основополагащи документи за дейността на всички видове разузнавания, пък и за всички видове специални служби. Включително и 71-а година са утвърдени едни основни положения за работата на РУМНО. Както в тези основни положения, така и в други документи се казва, че отношенията и начина на работа на сътрудничество между двете разузнавания ще бъде оформено със специална инструкция. Очевидно тази инструкция е била приета някъде около 73-та година, но за съжаление поне до момента тя не е известна, тъй като не е разсекретена или поне аз не съм виждал такава инструкция разсекретена. Смятам, че това ще бъде изключително интересен документ, защото показва това е един от първите документи, които в детайли се опитва да регламентират начина, по който работят първоглавно и военно разузнаване. Докато политическото разузнаване по всичко изглежда, че се концентрира, мога да кажа, че доста така се разхвърли в своята дейност, в смисъл, че излиза доста извън границите на България в много различни страни. По всичко изглежда, че РУМНО действително се концентрира основно върху съседните страни, Гърция и Турция, тъй като това са единствените две държави, които са отбелязани поименно в доста документи на РУМНО. За мен е това, което е много важно и което може да се наблюдава както в политическото разузнаване, така и в РУМНО, и което в известен смисъл се признава и от самия Зикулов, е, ако мога така да се израза, бюрократизацията на разузнаването. Тоест, ако това е вярно действително за хората, които влизат в двата типа разузнавания в края на 40-те и началото на 50-те години, от началото на 70-те години, приблизително естествено, категорично може да се говори, че това се превръща в един вид бюрократична машина, в един, ако мога така да се израза, социален асансьор. Смисъл, и двете служби дават възможност за пътуване в чужбина, и двете служби дават възможност за получаване на заплата в валута, което доста променя социалния статус на човека, който работи за тези служби. И това е основното привлекателно нещо за работа в тези и в двете институции. Кои са хората, с които работи военното разузнаване? На пръв поглед това са военни. Хора завършили военните академии, различните военни училища. По документите излиза много впечатляващо, че още в процеса на тяхното обучение в военните училища, в военните академии, към РУМНО се създава специална така наречена мандатна комисия, която подбира хората още на този етап и определя по каква, грубо казано, писта ще се развиват. Дали ще се развиват по писта на задгранични представителства, дали ще работят в центъра, дали ще се занимават с някакъв вид техническо разузнаване. Но това става на един много ранен етап. Хората се качват на някаква писта и оттам нататък, грубо казано, целият им живот е относително ясен и има ясна перспектива. Тези хора, за да могат да се развиват вътре в РУМНО, разбира се, трябва да отговарят на редица критерии.
да речем, знаене на езици, някакво, нали, такава лична подготовка. Задължително трябва да са членове на БКП, но и за да могат да заемат ръководни постове, трябва да преминат някаква военна или генерал-щабна академия в Съветския съюз. Това, което, значи, това е едната група от хора, с които работи РУМНО. Оперативните работници, които са наети от военните академии, които са военни и те се движат по военни правила. Другата група от хора, която за мен е най-важната, изглежда най-интересна, това са оперативните работници, привлечени от учрежденията за прикритие. Тоест, един човек, който вече работи в някакво учреждение, било то най-голям интерес, интерес на истината, те имат към Министерство на външно-икономическите връзки, относително по-малък към външно министерство, и вече на следващо място идват културни учреждения, БТА, Министерство на културата, но все пак учреждения, които дават възможност хората да бъдат изпратени в чужбина. Някои от щатните служители работят на прикритие в Министерството на външните работи, Министерството на външната търговия, БТА или Балкан Турист. Други са легендирани като служители в отдела международни връзки на Министерството на народната отбрана. Преобладаващо в документите, до които е разрешен достъпът, оценката за работата на щатните военни разузнавачи се движи в диапазона задоволителна, неудовлетворителна. Защо са им били необходими тези хора? Отвъд това, че могат да пътуват в чужбина, което е очевидното. Отвъд това, че едно от изискванията към тях е да бъдат членове на БКП, което също не е маловажно. Но мой любим цитат е свързан с това, че тяхната, една от техните, така, да бъде квалифициран, за да може да стане щатен служител на РУМНО под прикритие, е да може да оказва помощ и съдействие за внедряване на оперативни работници и сътрудници в прикритията, подпомагане на тяхното служебно развитие и заемането от тях на длъжности у нас и зад граница, които са благоприятни за разузнавателните задачи. Казано много бюрократично, но казано с две думи, това означава, че това означава, потвърждава това, което казах за социалния асансьор. Тоест, ако човек работи в конкретния случай за военно разузнаване, има специални служби, които се занимават с неговото кариерно развитие, с неговото кариерно израстване. Как става заплащането на тези хора? В смисъл, какви са техните привилегии? В интерес на истината, изглежда да си бил оперативен работник на РУМНО под прикритие в друго учреждение, изглежда, честно казано, доста приятна работа. Не за друго, ми защото се спестяват основните така неприятности на военния живот. В смисъл, не трябва да ходи човек по военни сборове и такива, вероятно, не го викат запас. Такива неща, които в комунизма бяха доста неприятни, понякога можеха да бъдат и вариант, вариант за наказание. От друга страна, те получават по-висока заплата, като в интерес на истината заплатата, която получават, не са две, а се получава по-голямата заплата. В документите е даден пример с разузнавач 6-та степен, това е най-високата степен разузнавач, чиято заплата е 400 лева, вероятно основната, и примерно ако в учреждението под прикритие неговата заплата е 280 лева, на него му се добавя разликата от 120 лева до 400. Другата, разбира се, малка привилегия, но все пак не е лоша, е че правото му да ползва по-голям отпуск. Според мен това, което е доста по-важния фактор, е възможността да се пътува в чужбина. Освен това, наличието на служба, която специално се грижи за това човека да замине в чужбина, където един път се получава заплата във валута и втори път тече същата тази голяма заплата в България. Освен това, това излизане все пак извън България, което в комунизма си беше една доста голяма мотивация. Отвъд тези две големи категории, оперативни сътрудници военни, оперативни работници военни, оперативни работници под прикритията, РУМНО, както и политическото разузнаване, работи с агентура. Едната агентура, така наречените сътрудници, това са агентите български граждани, които са вътре в България, които също могат да получават някакви пари като награда, като максимум е 120 лева на месец, но по всичко изглежда, че това е бил един така доста висок и нелесно постижим таван.
И другата категория, естествено, са агенти в чужбина, с които очевидно разузнаването е работило. Секретните сътрудници на РУМНО работят на различни места. Сред тях има инженери, учители, физици, икономисти, служители в общинските народни съвети. Някои щатни служители и сътрудници са използвани за работа по времено пребиваващи в България чужди граждани и чуждестранни студенти, които работят на прикритие Балкан Турист или в студентски общежития и столове. Тяхна задача е да доставят оригинални документи, фотокопия и описание на паспорти и на други документи на чужденците. От всички тези четири категории, кои са хората, които всъщност представляват интерес от гледна точка на посткомунистическия преход и от гледна точка на начина, по който е селектиран политическия елит? По всичко изглежда, и поне от до момента изкараните имена от комисията по досиетата, най-голямата, т.е. групата, която представлява най-голям интерес, са именно тези хора, които са работили, оперативните работници под прикритие, които са работили в учрежденията под прикритие. Някакси, докато военните, да, те са си военни, те си върват по военна писта и това е нещо, да го кажем, нормално. Огромната част и немалка част от сътрудниците на РУМНО са именно тези хора под прикритие, които са разчитали на РУМНО за своето развитие и които в началото на прехода, така да се каже, са били в най-добри стартови позиции, за да спечелят от този преход. Има два типа разузнавания. Ако можем да използваме английския термин, има SIGINT, което е Signal Intelligence, или на български техническо разузнаване, радиотехническо разузнаване. Тоест това е подслушване на някакви технически връзки на противника. И другото е така наречения HUMINT, или Human Intelligence, човешкото разузнаване. Тези, които са работили по линия на HUMINT, на човешкото разузнаване, и между другото по всичко изглежда, че този тип разузнаване в комунистическите държави е бил доста по-добре развит, отколкото в Западна Европа и в Съединените щати включително. Проблема от гледна точка на прехода е, че тези хора са участвали или самите те са били селектирани като някакъв вид политически елит, политически, обществен, медиен или, ако искате, дори бизнес елит. Това е конфликтната точка и това е момента, в който общественото мнение и обществото има право да знае миналото на тези хора. Не е, акцента в случая не е върху това дали те са изпълнявали конкретни функции на политическа полиция, което е било, разбира се, в прерогативите на 6-то управление. Акцента е в това дали те са използвали службите като един вид социален асансьор. По всичко изглежда, че това е било факт и по всичко изглежда, че те са били с най-добри предстартови позиции, така да се каже, в началото на прехода. Оказа се, че служба военна информация, която е правоприемник на разузнавателното управление на Генералния щаб, в най-голяма степен се възползва от правото си да прави мотивирани искания за скриване на определени документи по делата на щатните служители и секретните сътрудници. Това се прави съгласно член 32, алинея 1 от закона. Комисията по досиетата се е съобразила с тези искания на директора на службата генерал Студенков за 30 случая. При повечето от тях достъп се предоставя само до картоните и регистрационния дневник на лицата. В една демократична държава, поне според мен, е нормално миналото на политическия елит да се знае. Мисля, че това е задължително условие и е необходимо да бъдат разкрити и основните досиета, и основополагащите положения за работата на военното разузнаване. Скептичен съм дори да употреба думата дебата за РУМНО, тъй като въпрос е доста ясно изяснен в закона за досиетата. Самата комисия по досиетата се казва по този широк начин Комисия за разкриване на документите на бившата държавна сигурност и на структурите на военното разузнаване. Доколкото съществува някакъв дебат, то е за това, защото като че ли през годините на прехода военно разузнаване успя да запази своята анонимност, ако искате, своята тайна. В смисъл, в началото на прехода, в началото на 90-те години, целият фокус на общественото внимание беше насочено към 6-то управление и върху агентите. Никой не говореше за офицерите и никой не говореше за другите управления. По-късно, като че ли, фокуса се насочи, например, към бивши разузнавачи, особено когато някои от тях започнаха да излизат в публичното пространство, което пък провокира както някакъв обществен интерес към тяхната дейност, така и някаква реакция от тяхна страна. И едва сега в момента, след като през всичките тези години всъщност РУМНО оставало без фокус върху него, без никой да проявява интерес към него,
Изведнъж едва в момента с дейността на тази комисия започна да се появява интерес и към дейността на Румно. Започнаха да се появяват, разбира се, и тезите как те също са защитавали националната сигурност, как са работили основно за националната сигурност и как не виждат нищо лошо в своята дейност и не виждат защо държавата трябва да ги предава, както те казват, или осветлява. Секретните сътрудници на Румно не могат да се похвалят с особено натоварена дейност. Прави впечатление, че работят по годишни планове, а срещите с водещите им офицери са по няколко пъти в годината. Дори има изумителен случай. Велико Великов от град Ветово е вербуван през 1965 година, снето от отчет през 1990. За целия период има само 3-4 срещи и една поставена задача през 1986 година. Основните задачи на тези сътрудници всъщност са изучаване на български граждани с смесени бракове и с роднини в Турция, Гърция и Югославия, както и на български граждани с трайни връзки с чужденци. В така наречените смесени райони докладват и за настроенията около смяната на имената на българските турци. От предоставените документи може еднозначно да се направи извода, че дейността им на разузнавачи в кавички е съсредоточена на територията на България и засяга местното българско население. Съвременното понятие за национална сигурност се пренася върху понятието за национална сигурност през комунизма. Той се използва със съвременния контекст, като той се пренася 20, 30 или 50 години назад. Все пак не трябва да забравяме, че контекста по времето на комунизма беше съвършено различен. Като се започна от член 1 на Конституцията, който гарантираше водещото положение на комунистическата партия, с което започна целият преход в крайна сметка, всички тези служби бяха подчинени основно и предимно на комунистическата партия и по-конкретно на Централния комитет на комунистическата партия. А това отбелязано във всички документи, тъй като във всички документи на първо място е посочено, че всички тези служби, Румно включително, работят по инструкции на ЦК на БКП, на Държавния съвет и на правителството на Народна република България. Йерархията в такива документи винаги се спазва и начина на това подреждане означава именно йерархия. Има много ясен и стриктен партиен контрол върху дейността на всички разузнавачи. Не на последно място, един добър пример за мен е това, че всеки един разузнавач, който работи в чужбина, когато се върне в отпуска в България, задължително трябва да отиде в един от отделите на Централния комитет на БКП, където да отчете какво е свършил. Като по-висшестоящите хора на Румно са се учители в отдел военен на ЦК, който разбира се, че е по-важната структура, а по-маловажните или по-нишестоящите са се учители в отдел международни връзки на ЦК. Тоест, дейността, която те са вършили, е била в защита на комунистическия строй много повече, отколкото в защита на виртуалната България в този момент, тъй като тя в този момент е много повече виртуална или, да го кажа, идеологизирана, отколкото национална държава. Политическата лоялност, в смисъл на лоялност към Централния комитет на БКП, е един от водещите фактори за назначаване на хора в разузнаването и в Румно включително. И това е една от основните идеологически мотивации за тяхната работа. Тоест, доколкото става дума за идеализъм, този идеализъм е подчинен именно на тази гледна точка към света. Пример за това е, да речем, и в спомените на Зикулов, доста ясно се казва, че Румно, което по принцип няма право да работи в социалистически държави, по времето на Пражката пролет работи в социалистическа държава, това е очевидно. Той, разбира се, казва, че няма нищо против инвазията, което също е допустимо. Но все пак става дума при една нормална, реална перспектива, става дума за това, че тези служби са защитавали конкретен, както се наричаше тогава, обществено-политически строй, именно комунистическата власт, комунистическата система. И това е бил основният фокус, основната насока и основната цел на тяхната дейност. Голяма част от обявените лица, сътрудничали на военното разузнаване, са го правили и след 1989 година. Има снети от отчет през 2000-та, 2003-та, дори и през ноември 2007 година. От документите става ясно също и, че има такива лица, които все още се водят на отчет. За тях липсват попълнен картон образец 9 и няма данни в регистрационния дневник, че делото им е свалено в архив, микрофилмирано или унищожено.
Освен това, от предоставените до сега страници на регистрационния дневник може да се види, че за изненадващо голям брой сътрудници на Румно от преди 1989 година няма данни дали са свалени от отчет до днес.